Специализираното звено за инспекция обследва днес тунела Траянови врата на магистрала Траки, обявих от Агенция пътна инфраструктура. Започналите през миналата седмица проверки на съоръженията под трансевропейската пътна мрежа се правят от експерти от Министерствата на транспорта и на вътрешните работи от Агенция пътна инфраструктура, както и от Университета по архитектура, строителство и геодезия. От 8 до 17 часа днес последователно се ограничава преминаването през дясната и лявата тръба на Траянови врата при 53 Километър на магистралата. Трафикът се пренасочва в свободната тунелна тръба. Необходимо е шофьорите да карат внимателно със съобразена скорост и да спазват пътната сигнализация, съветват от агенцията.